и да си я гледат. Бих искала да спомена и още две имена. Русина Атанасова, генералния секретар на Федерацията, Деспа Кателиева, директора на националните отбори, също изключителни специалисти в това, което им е като ангажимент. Наистина страхотен екип и резултатите не са случайни. Сега вече и първото съчетание от втората група, неутралните атлети, които се завръщат на световната сцена от Русия. Двойни фуетета. Много сериозен принос ще има към оценката за трудност с тяло. Много добре поставено съчетание. С лекота се видяха високите стойности на елементите.